Годината е 2012 и нашият главен герой за това видео, Джан Имин, се намира в седалището на новата си компания, която току-що е основал. То представлява апартамент с няколко спални, в които понякога токът спирал. Нищо обаче не могло да спре Джан, който бил вдъхновен от Стив Джобс и искал да стигне нивото на Google. Компанията му се казва ByteDance и стартира с 12 приложения. Но всъщност не в тях се крие успехът, а в алгоритъмът и изкуственият интелект, който Джан написал. Той му позволявал чрез държанието на потребителя да вникне в мозъка му и да предлага само неща, които иска да гледа. Това се нарича пристрастяване, по-опасно и по-масово от наркотиците. Okay, has anyone else noticed that your For You page has been a little too accurate lately? It hasn't been things that I'll Google or I talk about. It's been thoughts. Вие сте с нов епизод на нещата, които не искат да знаете, и днес ще разгледаме мръсните тайни на TikTok. Ако искате още подобни видеа, то абонирайте се за канала и може да ме подкрепите, като си вземете новата ми книга 50 невероятни места в България. Линкче оставям долу в описанието. Един от първите по-значими успехи на ByteDance и Джан е приложението за новини с името Toutiao, което притежавало гениален за времето си изкуствен интелект. Той внимателно анализирал всяко едно действие на хората, за да може да предлага все по-персонализирана информация, а отделно се учил и самоусъвършенствал страшно бързо. Чрез детайлен анализ на всеки един клик, на всяка една милисекунда прекарана на дадена страница, всеки един слайп-ъп, алгоритъмът на ByteDance направо четял мислите, а колкото повече го ползвали, толкова по-добре се учил той от тях. Така идва и следващата идея. През 2016 година от ByteDance пускат нов тип ап за кратки видеа, наречен Douyin. Ако не сте го чували, не се притеснявайте, това е просто китайската версия, предшественик на TikTok. Douyin е съобразен с политическите и културни различия на Китай и затова идва с няколко екстри. Първата е кръстена позитивна енергия, която не е да ви мотивира или да ви накара да се чувствате добре, както всъщност звучи, ами просто съдържа позитивна информация за китайското правителство. Отделно има филтър за автоматично изсветляване на кожата, съобразено с китайското обсебване за по-бяла кожа. Приятели, на алгоритъма му трябва буквално една минутка и да изгледате не повече от 10 кратки видеа, за да анализира как се държите с апа и да научи какво ви се гледа. Дали са котенца, комедия, конспирации или пък танци, в зависимост колко прекарате на дадено видео, започва да ви набутва само подобни тематики. Опасното е, че видеата на пръв поглед са прекалено произволни, което дава това усещане за вълнуваща неизвестност. Понеже можем да си скролваме и скролваме без никакво ограничение, реално няма бариера, която да спре мозъка ни и крайна точка, която да гоним, така може да си откараме с часове. Всичко обаче е прецизно селектирано от изкуствения интелект, но е подсъзнателно и няма как да го усетите. До тук добре, алгоритъмът е перфектен. Къде обаче може да намерим толкова много и толкова разнообразни видеа, че да се харесат на всеки един човек на планетата? Ами да ви кажа, техният план от 5 стъпки за завладяване на света изтече. Ето го и него. Първо, максимално улеснено качване на съдържание и опростена опция за монтаж. Второ, поощряване на увлекателни предизвикателства, които ви карат да се чувствате свързани с другите и с последователите си. Трето, използване на манията да сме известни и популярни, без значение с какво. Четвърто, солидно заплащане на успешни инфлуенсъри с много абонати от други платформи, за да постват в Douyin. И пето, максимално упростен интерфейс. Няма приятелства, одобрявания, търсене на съдържание и филтри. Отваряте приложението и започвате да гледате на секундата. Всъщност тази успешна стратегия води до изключителна популярност на Douyin в Китай. Но защо да се ограничаваме само до една държава, след като можем да завладеем света? Така, скъпи приятели, стигаме до 2017 година, когато пускат, само барабани,
Международната версия, носеща името TikTok. Знаете, че хората не обичат, когато нещо е прекалено китайско. Затова избират TikTok, взаимствано от тиктакането на часовниците буквално. Това подсказва за бързата интеракция с новата апликация. Дори ако сте забелязали, логото на TikTok няма нищо общо с това име, ами си е останало D от Douyin. За да си гарантира успеха на TikTok, ByteDance привличат топ служители на Facebook и YouTube срещу по-сладко възнаграждение. Отделно, както вече казах, инфлуенсъри от други социални мрежи минават на солидна заплата, за да постват в TikTok и така започва едно буквално изсмукване на потребители от тях. В следващите години, през 2018 и 2019, гигантите Facebook и Google си стоят така, гледат TikTok и си казват: тъпи китайци, ние сме номер едно. Най-опасното нещо обаче е да подцениш опонента си. Те точно това правят и го разбират по трудния начин. Докато се усетят, TikTok е вече навсякъде. Много хитър трик за старта на TikTok е таргетирането на някои от най-бедните райони в Индия. Сигурно сега се питате защо. Ами, там са много хора, което означава, че срещу малко вложени средства за реклама ще има страшно много сваляния на безплатното им приложение, което на своя страна вдига рейтинга на апа в App Store и Google Play. В даден момент от TikTok плащат по $3 милиона за реклама на ден. С натрупания капитал от китайската версия купуват още няколко компании. Така, например, с поглъщането на Musical.ly през 2017 срещу $1 милиард, в САЩ TikTok си гарантират 80 милиона американски потребители от воле. За да си подпомогнат така с рекламата, от ByteDance си правят фалшиви акаунти из другите социални мрежи и пускат само най-нашумелите TikTok видеа, за да привличат потребители именно към своята апликация. Пандемията през 2020 година и настъпилата изолация направо им идва като дюшеш. Сигурно сами се досещате колко пъти повече е бил отварен апа всеки ден. Ако не се досещате, ще ви кажа. По 8 пъти на човек средно на ден. Средният потребител прекарва около 70 минути в апликацията, отново всеки ден. С нарастването на популярността обаче идват и някои не толкова положителни събития за TikTok. Индия и Пакистан решават да спрат TikTok заради неприлично съдържание и от притеснение за какво се ползва събраната информация. Така приложението рязко губи 200 милиона активни потребители и потенциал от още 1 милиард човека. Американците пък твърдят, че сетивна информация се праща на Китайската комунистическа партия. САЩ също го играят силно притеснени и дори смятат TikTok за троянски кон и започват разследване. Големите американски тек компании също започват да се чувстват така некомфортничко с такъв неканен и зарибяващ гост. Знаехте ли, че китайското правителство легално има право да изисква всякакви данни от своите компании, без каквито и да е предупреждения или пък обяснения? Реално от ByteDance твърдят, че никога не е давана информация на китайското правителство и смятат да си остане по този начин. Друг обаче е въпроса дали ще могат да откажат при евентуално запитване. Американците в лицето на Тръмп се опитаха да реагират, то не бяха забрани, опити за купуване, глоби и какво ли не. Но вече е късно. Ако и вие сте като мен и всъщност милионите други, които сме подценили TikTok и сме го маркирали като детско там приложение за някакви си танци, мале колко сме сгрешили. TikTok, скъпи приятели, вече има 1,2 милиарда активни потребители всеки месец. Приходите на компанията за 2021 бяха $4,6 милиарда, което не е толкова впечатляващо, колкото ръстът им от 150% само за година. Общо апликацията им до момента е свалена над 3 милиарда пъти. Такова нещо лесно не се спира. Всъщност няма да снете един коментар, вие използвате ли TikTok или все още го смятате за глупост. Лошото е, че апът перфектно разбира всички предпочитания. Така че ако на някой чичко му харесва да гледа деца или пък млади разголени тинейджери, които танцуват провокативно,
то TikTok ще му дава все повече и повече подобно съдържание. Нищо лично, просто бизнес. TikTok бяха нарочени като средище за педофилите и се наложи да затягат правилата за малолетни потребители. Дори и след тях обаче, всеки четвърти потребител на TikTok се води под 17 годишна възраст. А това прави нещата по-деликатни, тъй като приложението не изисква родителско разрешение. Но не е като да е нямало изтичане на информация за малолетни и последвали съдебни дела. Скъпи приятели, съдържанието в TikTok не винаги е цветя и рози, танци и пози. Ако искате, направете си един експеримент, регистрирайте се, посочете, че сте на 13 години и ще видите, че не се подбира много. Без каквато и да е активност от ваша страна, докато TikTok алгоритъмът ви научи, може спокойно да видите видеа с сериозни нива на агресия, неприлични думи, голота и непристойно държание. Същото, между другото, е и с депресивните видеа. Ако постоянно гледате меланхонични такива, то приложението ще ви дава все повече и повече от тях. Вече има няколко случая на самоубийства, обвързани с TikTok. Така стигаме до уж забавните предизвикателства, които обаче се оказват направо катастрофални. Хора биват наранявани и дори има случаи на загинали сред някои от тях. Спомняте си, че и по българските медии разказваха за онова предизвикателство с поглъщането на топчета или пък лягането на пешеходни пътеки. Имаше и едно наречено The Blackout Challenge, при което се опитвате да задържите дъха си нездравословно дълго време и хора припадаха на камера. Какво ли направят хората, за да станат малко известни? Знаехте ли обаче, че алгоритъмът работи двустранно? Той спокойно разпознава чертите на лицето на създателят на видеосъдържание и според това каква раса е, какъв е цветът на кожата му, препоръчва неговите видеа в определени райони. Също разпознава и обстановката, в която е снимано видеото. Така че тези с по-грабващи сцени са препоръчвани. Скъпи приятели, нямайте илюзията, че вие решавате какво ще качвате и най-вече какво ще гледате. Всичко се контролира от алгоритъма и то на подсъзнателно ниво, което изобщо не усещате. Някои неудобни теми, като независимостта на Тибет или на Тайван, са направо табу. Клипчета от протести са сваляни и общо взето китайското правителство налага сериозна цензура. Всъщност страшно много апликации използват географската локация на потребителя, но TikTok редовно е обвиняван за споделянето на тази информация с китайското правителство. Затова, между другото, на много военни в различни държави им е забранено изобщо да свалят тази апликация. Включването на апа може спокойно да издаде локацията на някое тайно съоръжение, например. Медицински изследвания показват, че благодарение на видеата в TikTok, които са кратки и скоростни, освен че са безбройни, водят до: първо, проблеми с концентрацията; второ, пристрастяване, тревожност, депресия, хранителни проблеми и риск от самоубийство. Проблемът е, че човешкият мозък се развива до 25-та годишнина и се успокоява чак до 30-та. Затова винаги по-младите потребители са по-склонни към пристрастяване и към рисково поведение. Вече дори в психологията има и термин TikTok мозък, от който хиляди мълчугани по света страдат. Сега, като ви разказвам всичко това, спокойно може да ви се стори силно преувеличено и дори измислено. Как така вие гледате само сладки животинки и тук там е някоя смешка, а други хора са сякаш в един напълно различен TikTok? Цялата работа се съдържа в персонализирането на предпочитанията ви. Изкуственият интелект е толкова развит, че дори с някои ваши близки приятели или пък хора от семейството може да имате тотално различни фидове. Малко е на принципа каквото почукало, такова се обадило. Но всичко, скъпи приятели, се прави само и само за да стоите в апа възможно най-дълго време. Сега, като казах цена, сетих да ви напомня за промокодовете за отстъпки за Ozon.bg и Ardez. Изписвам ги ето тук. Въвеждайки ги всеки път, освен намаленията, помагате много на канала, за което ви благодаря. Сега, скъпи приятели, стигаме до комичния момент. Всички технологични гиганти, особено американските, подценяват TikTok и дори му се присмиват. 2 години по-късно обаче всички започват да го копират усилено.
Instagram пускат Reels и то доста скоростно. Snapchat пускат Spotlight. YouTube, разбира се, Shorts. Facebook имат Lasso. Всички започват да таргетират кратки видеа в портретен режим. Самите велики YouTube ми казват директно в прав текст да правя повече шортове, защото алгоритъмът ги харесва, пък и така им помагам да се борят с TikTok. Забелязали ли сте, че в TikTok няма от тези досадни реклами, като в тубата, които трябва да прескачаме всеки път? Спокойно, ще има и там. Алгоритъмът дори е готов и започва да се пуска поетапно. Така че нищо чудно скоро, докато си скролвате, изведнъж да ви изкача бонус след бонус. ByteDance обаче, компанията майка, се прицелват в един друг хитър маркетингов трик, който ще усетите съвсем скоро. И това е пазаруването. Гледате си видео в TikTok, например, как Чарли Танев плющи вкусен дюнер. Прияжда ви се и на вас. Чувещинка е. Цъкате на едно копче до видеото му и с лекота вече си поръчвате такъв от Glovo или Takeaway. След 20 минути е при вас и вие плющите. Тази услуга е вече налична и се използва съвсем успешно в Китай. Няма как, скъпи приятели, да пропуснем и въпросните TikTok битки, които са феномен и в световен мащаб се въртат милиони долари всеки ден. Първоначално са планирани като дебат между двама човека, а потребителите пращат пари, или известни като подаръци, на когото подкрепят. Който събере повече от тях, печели. По-късно обаче се превърна в един своеобразен битак, при който превес имат каките с по-големи очи. Потребителите си хвърлят парите само и само да видят как техният любимец с по-големите аргументи побеждава в някакво време. Това е, скъпи приятели. TikTok се развива неудържимо и компанията ByteDance вече има седалища в няколко големи градове и се развива неудържимо. Приходите им, скъпи приятели, са по-големи от познати компании като Zoom, Twitter, Dropbox, Lyft, Snapchat, Shopify, Airbnb, Stripe и Spotify. Със сигурност, с целият този капитал, ни очакват доста интересни времена. ByteDance не смятат да спират до тук. Спокойно можем да кажем, че мечтата на Джан да достигне нивото на Google започва да се сбъдва. Ако видеото ви е харесало и сте научили нещо интересно, дайте по един палец нагоре в подкрепа или пък ударете едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира някъде ето тук долу. Може да се абонирате супер лесно за канала, като натиснете кръгчето с моята снимка тук горе и след това не забравяйте да праснете една камбанка, за да ви известява, когато кача нещо ново. Имате още свободно време, което искате да запълните съзнание и факти ли? Няма проблем, веднага цъкайте на някой от те двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!